Едно от нещата, които обичам да си купувам постоянно, е слънцезащита. Още от миналата година съм си направила скриншот на ето тази слънцезащита от Миша. Влизайки в сайта, виждам, че има още един вариант. Тази версия, доколкото разбрах, е тонирана, но ми е изключително любопитно да пробвам тази. Има доста лека текстура, което ми харесва. Попи доста бързо. Сега ще го подложим на тест. Преди това само искам да погледна и тонирания вариант. Просто да видя самия цвят също. Не е тониран вариант. Какво съм чела? Нищо явно. Просто от вълнение съм видяла, че има два варианта. Видяла съм, че това е жълто просто, а другото е синьо. И явно съм си въобразила, че това трябва да има цвят. Но няма. Матиращ слънцезащитен крем. Окей, двете биха ми били полезни. Все пак ми е интересно да пробвам дали този ще омазни грима ми. Вече нямам много избор, защото ще се гримирам, ще излизам и си го сложих на лицето, така че